5 стотинки. Сина и Сашо. Здравейте, нормалници, и добре дошли в днешния епизод на подкаста 5 стотинки с Ина и Сашо. И си имаме гост Михаил Вешим. Здравейте. Който е главен редактор на Стършъл. Да, така може да ме представите. Ма не сам. Аз предлагам да го оставим и той да се представи така както иска хората да чуят. Разпространеното за мен и навсякъде така ме представят, писател хуморист, винаги с тиренце, като Римски Корсаков. И веднъж написах една по-сериозна книга с едни разкази, които малко тъжнички, и си викам, ама сега ще отпадне, това хуморист трябва да отпадне за тая книга. Ами, ако читателят като прочете книгата и каже, абе, май писател трябва да отпадне, ще остане само тирето. Но, така де, така са свикнали да ме представят, писател-хуморист. От 40 години работя само в Стършъл, не съм си сменял работното място. От както завърших университета, минал съм през всички там нива в редакцията. Основно бях момче за всичко, доставчик на алкохол, организатор на банкети, шофьор на главния редактор. Сега съм главен редактор и шофьор на самия себе си. Мога ли за целите на по-младата аудитория да питам за вестник Стършъл малко повече? Какво е? Що е то? Имаше на времето лав, който беше влязъл в езика, беше станал така като «Що е Стършъл свършил?». Имахме такава рубрика. Ами, що е Стършъл свършил? Навършил 75 години, което е нещо уникално в българския печат, защото това е най-стария вестник, който излизал без прекъсване и без да си сменя името и нрава. Той си е се... А вие наскоро имахте годишнина? Точно ами, февруари. Първият брой на Стършъл излязъл на 15 февруари 1946 година. Знаете, че другите вестници, които излизаха по това време, вече ги няма. Единствено труд остана, който е също на 75 години, но той ще ги навърши през октомври. Значи ние сме по-стари, да, по-малък. Труд е по-малък. Там борбата е водим с обиколка. Да. И така, през 89-та година, когато станаха промените, ни завариха в редакцията 45 души. И като идваха наши приятели и колеги от Белград, от тяхното там хумористично списание ЕШ, викаха, що е ово, бе, брате, вие не сте вестник, вие сте Министерство за хумор и сатира. Ама то наистина структурата беше като на Министерството. Главен редактор, трима заместник, главни секретарки, шофьори, не знам какво си, завеждаш отдели. Там, за да ти излезе един фелетон, трябва да се подпишат 5 човека на него. И имаше си много строга йерархия. Първо се подписва автора, после се подписва завеждаш отдел, после се подписва заместник главен редактор, отговорен секретар и главен редактор, за да излезе. Защото ако стане нещо, отговорността да се сподели. И споделената отговорност си е липса на отговорност. Да, точно така. Тогава главният редактор си беше цензор. Сега какво да си кривим душата? Той си беше назначен от ЦК. Стършъл беше издание на ЦК. Партиен вестник. Но имаше някаква така относителна свобода във вестник. Хората, които работеха, бяха с един по-свободен дух. И даже това, че в редакцията на Стършъл можеха да се разказват политически вицове. Без човек да се страхува, че може да му се случи нещо. Разбира се, само да не са против Съветския съюз, иначе може нещо за Байтошо да се каже и така. На местно ниво бяха приемливи, така. Да. И сега, разбира се, че имало между тия 45 души, имало ченгета, имало всякакви. И много от нещата, които са се говорили в редакцията, са се донасели където трябва, но така имаше някаква относителна свобода. Вестника беше нещо като отдушник. Те тогава имаха една такава теория за отдушниците, че постиги малко така да... Но се знаеше докъде. Имаше си... Стъклен таван. Да, имаше си таван.
И това не е най-лошото, че имаше таван и че човек знае докъде. Ами, така, собствената цензура, автоцензура. И тогава съм си викал за много неща. Ех, това не е ли фейлетон сега, което го виждам? Ама как да го напиша, като няма да го пуснат? Карай да върви. Колко неща така са останали ненаписани, защото човек знае... Падеш ли ги? А, не съм ги написал. А, в главата. Ами okay. Ето, такъв пример ще дам. Студенти бяхме по журналистика. Аз пишех вече в Стършо. И една моя колежка имаше вила в Бояна. Съседна на вилата на Цола Драгойчева. И ходим там на купони в тая вила и гледам аз през оградата Цола Драгойчева. А тя беше една дърта баба, която... тя беше единствената жена, член на Централния комитет. На Политбюро. Нещо, на Политбюро. Да. Те бяха десетина души там в Политбюрото и тя беше между тях. И се дремеше нещо. И гледам сега какво става. Изкарвате двама там от УБО, двама гавази, изнасяте. Слагате на едно легло, завивате се ново дело и тя цял ден спи на двора там на вилата си. А вечерта в новините я дават в Политбюро, седнала сред едни саксии с парагус, пак спи, обаче сред саксиите. И викаме, сега това не е ли фейлетон да го напише човека? Как да го напише? То... Не можеше тогава, нали, да се напише. То не само, не можеше, карикатуристите не можеха да рисуват карикатури с образите на нашите партийци, тук Тодор и другите там, да не ги изброявам. Те си бяха живи карикатури, ама не може на тях карикатура. Виж, Рейган може да се нарисува, Маргарет Тачър, да. Как започна в Стършел? Ами, как започнах... Аз още като ученик пишех фейлетони и имаше тогава един вестник Средношколско знаме. Всъщност, първото нещо, което написах и тогава ми хрумна тоя псевдоним Вешим, защото аз всъщност съм Мишев. Мишев, да. Да. И понеже баща ми е в този бранш и викам, а тогава пък имаше нещо така, се беше случило, че децата на писателите ставаха и те писатели. Ама много масово беше. Примерно Владимир Зарев, син на Панталей Зарев, Владо Левчев, син на Любо Левчев, Иван Голев, син на Владимир Голев, и да не изброявам много. И аз викам, и аз да се нареда тук в тая, я да се измисля някакъв псевдоним и хромна да обърна това Мишев обратно. Да. Сега си дадох сметка, че е това. Да. Току-що. Обаче... Току-що. Аз знам и едното и другото, обаче никога не знаех, че всъщност е огледално. И... Сега, ако трябваше да прописвам, нямаше да използвам псевдоним, защото този псевдоним през годините много обърквания ми е носил. Особено с счетоводители, за хонорари, за да знам какво си. Ама... Какъв беше им? Тук пише Мишев. Какво? Това е едно и също лице ли е? Какво сега тук да имаш един счетоводител в Народна младеж? Той не, нищо на света не искаше да ми плати там 30 лева, дето изкарвам. Мислех да си вада даже нов паспорт тогава, то нямаше лични карти. Та, постоянно ме мислят, че съм внук на художника Ярослав Вешин. Че съм Вешин. Нещо повече сега. Почнаха да викат на Вешин Вешим. В 24 часа излезе една дописка, намерена неизвестна картина на Ярослав Вешим. А пък една се обади в редакцията на жена и вика, може ли господин Верещагин да се обади? Абе сега по Верещагин вече става много. Само мърквичка не са ми казали до сега. Какво? Връщам те малко назад. Започнал си да пишеш в училище. В училище, да, бях ученик 10-ти клас. Не, аз първо... видях, че мога да разправям смешки и така да хващам вниманието на девойките. На девойките. То всичко е, всичко е оттам тръгва. Девойките. Всичко е заради девойките. И че така
като размиваш хората, по-добре е да ги размиваш, отколкото да ги разплакваш. Никога не съм си мислил, че това ще ми стане професия един ден, но аз бях общо взето весело така. Дете, да, аз много се кикотах като малък и учителката постоянно ме гореше от час. Мишо, какво пак ти е толкова смешно? Я излез навън да се насмееш и като се насмееш, влез. На тая реплика на човек му става още по-смешно. Да, аз излизам в коридора, седа, сам не мие се, аз сам... И така минат 5 минути, аз съм решил, че съм се насмял вече и само като влезех, те другите нали, говеца почват веднага да ми правят някакви видеономи и аз пак почвам да се кикота. Ма ти подиграваш ли се? Дай си бележника тук да ти напиша забележник. Смее се в час. Викам да плача ли сега какво да... Така, и някои от тия истории, които разправях, виждах, че има така ефект и викам я да напиша... Всъщност, първо написах едно разказче в списание Родна реч. И само, че там много се бавеха. То е месечно списание и примерно няколко месеца аз го получавах това списание. Всеки път с треперещи пръсти гледам. Чак след 3 месеца излезе това разказче. А иначе имаше един вестник Средношколско знаме. И там... Ученици можеха да пишат гимназисти и като бях 9 или 10 клас, да, започнах там да пиша фелетон и много добре си спомням първия си фелетон. То другите не ги помня, аз от тогава съм написал много и не ги... Обаче той го помня много така, защото беше пародия на радиорепортаж от новооткрит магазин. А новооткрития магазин беше това, което в училище си продавахме. Защото тогава нямаше дънки, нямаше плочи и всичко си продавахме помежду си в междучасията. На кой баща му ходил в чужбина, донесъл 2 плочи. Някакви, той ги продава, нали, записи, касети, не знам, медицински бележки. Сега? Ами, и сега като го четох, кога беше... Имам предвид към сегашната реалност, как би изглеждала една. Защото го имах като въпрос тук разписан. Първият фейлетон, който сигурно се помни, той очевидно се помни. Репортаж от магазин 1200 стоки. Тогава имаше магазин 1001 стоки. И чак на края на фейлетона се разбира, че новооткрития магазин всъщност е зад училищните туалетни. Примерно. В задния двор на училището. Ами, как? Може би за днешните ученици, които имат всичко... Няма да е много разбираемо, защо точно се продават дънки по този начин или плочи някакви. Какво, всъщност, какво са плочи? Какво точно е? Да, сега като кажеш винил, нали, те има връщане към винила. Но тогава или пък касети с записи или пък медицински бележки за извиняване на отсъствието. Може би и сега върви тази. Сигурно с медицинските тази бележки върви, да. Особено ако в тях пише нещо адекватно. Лично от ОВИ. Или пърхот. Не, беше какво? Остър катар на горни диха. КДП ли? Нещо, ОКГДП, остър катар на горните дихателни пътища. Нашите бяха с ОВИ, остра вирусна инфекция. Да, да. Гаден с повръщане му пишат в момента. Да, да, е такива някакви работи. И това беше първия фелетон. И тогава се събирахме в редакцията всяка седмица. Имаше там един, който отговаряше за хумора. Един карикатурист малко по-възрастен от нас. Митко Петров, и той ни събираше всеки понеделник и се отнасяше с нас като с големи хора, което беше най-така хубавото, защото си говорихме тогава, за идваха карикатуристи. И тогава си спомням някои от сегашните писатели, нали, те пишеха повече в Родна реч. Петя Добарова я знаят всички, нали? Тя беше най-изявената там в Родна реч, но Деян Енев, Здравка Евтимова, те са мои връстници и във всеки брой на Родна реч имаше техни разкази и аз гледам така, че да какво пишат моите връстници, викам, бре, тия много ги бива аз, но пък мен в хумор. И други там, оттам са познанства с някои карикатуристи, които и до сега продължават. Ивайло Нинов
с него заедно ни назначаваха в Стършел. Той беше ученик още. Той ми е връстник, но една година нещо учеше повече в строителния техникум. Та... По желание, по погрешка или просто защото? Те там... Ще имат 13-ти. Да, 12-ти. Те тогава 12-ти, а ние учихме в 11-ти завършвахме. Те учиха една година повече. За придобиване повече. На... Ивайло идваше с ученическия шинел в Стършел. И аз след като свърших... То тогава се ходеше в казарма след гимназия, обаче аз получих една травма там, като играех футбол. И си скъсах мениско, си ме отложиха от казармата и бях прият журналистика и почнах да уча. Съжалявам, това просто с мениско съм. На днешните времена просто звучи много такова неоправдано, но може би един човек, който е късал мениско, наистина може да ни каже повече информация, но това ще го оставим след като сме да не разправя, това е дълга история. Но става дума, че ходих войник след като завърших университета. Uh-huh. И бях най-малкият там в университета и бях много инфантилен още. Не бях за студент още готов. Аз като влязох в университета си продължавах като гимназист да си се кикота и даже първата ми работа... Първата ми работа беше да почна да издавам там един хумористичен вестник. Намерих едни... Във факултета по журналистика, да. Намерих едни по-големи от мен. Те бяха трети курс, аз първи курс заек още там. Ама с тях един стен вестник. И още първия брой, като го закачихме там, Рикошет се казваше. И... с някои майтапи там от живота студентския. И за преподавателите някакви имал... Защото аз си карикатури май рисувах тогава, без особени успехи. И ме извика партийния секретар и вика, абе ти ли ти кой курс си, бе? Не ми викам първи. Бе, ти още не можеш да напишеш дописка, така, информация, проведе се, състоя се, къде, какво, кога, нали, нещо е такива... Унези въпроси. Да, ти си тръгнал фейлетони да пишеш. Бе, не е за теб тая работа, айде стига. И какво тук срещу преподавателя? Я да го махаш тоя парца от там от стената и да... Аз викам, мисля, че тук във факултета по журналистика ще ни учи, че се радвате, ако пишем нещо. Да го махаш това нещо, докато... И видях, че там не е моето място в този факултет. Ама то тогава какво учихме? Ние учихме само пропаганда и идеология. То само някакви история на БКП, не знам какви си... политикономия, е такива някакви дивоти, какво казал Ленин за печата, какво не казал Ленин за печата, какво казал Маркс. То до тук ми беше дошло. Учим история на българската журналистика с много добър... Аз за кикота, ме възвани, но ми е супер. Да, слушам, съжалявам. Не ме изгоните от студиото, от кикота не. С много добър преподавател по история, професор Филип Панайотов, история на българската журналистика. На мен винаги ми е била интересна историята, пък на журналистиката. Ама история на партийната журналистика. Учим от Димитър Благоев през Георги Кирков до Тодор Живков. Сега това ли... не смееше Филип Панайотов да спомена имената на Райко Алексиев, на Даниил Крапчев, на сега големи журналисти. Чак след години, като отидох в Стършел, там един имаше по-възрастен човек, който ми вика, Стършел, сега вика Стършел, взеха готовия модел на Щурец на Райко Алексиев. Щурец беше вестника. Нали, да, защото Щурец преди 9-ти е имал 50 000 тираж. Тогава е било... Това е било нещо страшно. Един човек го прави, Райко Алексиев, сам. Жена му после, след 10 ноември, дойде от Германия и ни не справил. Вика, той се затваря, прави си една кана кафе, затваря се през нощта и с две кутии цигари и на сутринта е готов вестника. И вика, с този вестник ние си купихме, издавал го е 15-ти на години, до 44-та. С този вестник, апартамент, вила в Чамкория, живеехме като нали, един човек, който е много талантлив и
прави цялото това нещо. Има сътрудници, разбира се, но успява да организира цялата тая работа. А после Стършел, сега те го пребиват след 9-ти и то за нищо сега, за карикатури. Както и да е тая друга история, макар че той крил комунисти на вилата си, няма ненаказано добро, нали, дето. В този живот няма, В този живот. И като спира Чешторец да излиза, Стършел взима модела готов на Райко Алексиев и започва така Стършел да... Докато стигне до 45 човека щат. Докато стигне до 40... Шофьор? Шофьор, няколко секретарки, машинописки, не знам какво си, библиотека. Текарка, документация, не знам, не много. А сега? Сега сме четирима. Да, обема... 8%. Обема на вестника е същия, нали? Той не се е променил като... Като Бойдяш. Да, да, нито е станал по-малък. Само промени се формата му, защото стана такъв таблоиден заради... Преди беше голям... заради... Стана това модерния формат, е А3. Да, А3. В момента сте 4 човека. Да. Ти си и главен редактор, и шофьор. Ами всичко, да, каквото трябва. И всичките сме началници. Един е управител, аз съм главен редактор, трети ми е заместник. Нямаме работници. Всичките Няма и дядь. Да, мислил ли си да емигрираш? Ами мислех след 90-та година, там, след 89-та, като паднаха границите. Те не паднаха съвсем, да, ама вече... Те тогава всъщност ги усетихме колко са от двете страни. Не, то преди не ти даваха изходна виза. Да. Не може да излезеш, защото... Да, в един момент пък не може да влизаш, защото... Но тогава много мои познати, даже един колега от Стършел имах, който... Тогава 90-91 имаше едни полети до Куба. И до Куба може да тръгнеш, да си купиш билет до Куба, и самолета имаше престой в Канада, в Гандер, което е някъде на... Да избягаш на... Да, и там слизаш и искаш политическо убежище. Или искаш убежище някакво и казваш, преследван съм там. Те... И тръгва самолет с 150 души за Куба, в Куба пристигат двама. Всички да остават в... много мои така познати, един от Стършел също имах един колега Орлин Крумов, който на 2 години беше по-голям от мен. Даже първата ни книжка беше заедно. Една книжка от библиотека Стършел, имаше такава поредица, там едни малки книжки библиотека Стършел. Тя се казваше кой от двамата и бяхме двама автори. Аз и той с някакви там фелетончета, разказчета. И той Орлин така, даже не каза в редакцията, че заминава. Вика, аз си взимам отпуска, нещо. Айде, чао. И изведнъж разбираме, че той останал в Америка, заминал за щатите. Първо в Канада, после минал в щатите. Някакви... И до сега живее там. И така връща се лятото. Той в началото ни пращаше картички, билети от концерти. Ето, бях на концерт на Stones, бях на концерт на Aerosmith. Да. Почна да си идва така лятото и вика, абе аз да взема да си издам старите фейлетони и да... И викам сега, кой да ги чете тия стари фейлетони? Защо? Той... нали, постигна там американската мечта сега. Каква е американската мечта? Да имаш жилище и кола. Ако гледаме от тая гледна точка, защото той ни пращаше и снимки. Ето, това ми е тук апартамента, това ми е колата. Ми аз тук имам апартамент. По едно време имах даже 3 коли. Та не можех да се оттърва от тях, ако това е въпросът. Нали? Така че не е материален въпрос. Той не стана писател. Значи, то в щатите как да станеш писател? Сега кого да там да смаеш с... трудна работа. Освен това, трябва да говориш английски. Трябва да можеш да пишеш на английски. Много приличен начин. Да. То няма... Аз от всичките тук, единствено Здравка Евтимова може да пише на английски.
Тя не случайно е така име. Да, тя си ги превежда. Тя даже може да си ги пише на английски, защото и ги праща по сайтове и така, на това се дължи нейната популярност. Така, иначе да чакаш някой да те превежда. То всъщност въпроса за това дали си смятал да емигрираш. Можех да емигрирам. Не бях женен, нищо не ме задържаше. Тук бях на 29 години. Искаше ми се да пътувам, да опозная света. Не можех да пътувам преди това. Значи, това ми е било винаги, дето ме питате. Е, поне в Москва не се... Мисля, то нали там не се такова. От мен. Да. Аз съм ги писал тия неща в една книга. Да. А даже от Стършъл ни пратиха с моя колега Румен Белчев в Китай. Сме били и в Китай, и в Северна Корея сме ходили. Даже което нещо уникално. По правата магистрала. За Северна Корея е интересно. Да, ама тогава не можехме да го напишем. Написах го след години всичко, което видяхме. То е такъв абсурд. Ама те ни бяха първи приятели, Тодор Живков, Ким Ир Сен бяха, както и да е, но това ми е било една от така, мечтите, да мога да пътувам, да видя някакви неща, като е млад човек, той това иска. После започва другото пътуване към себе си, защото разбираш, че света е непознаваем големия и по-добре да опознаеш микросвета, собствения си свят, който се оказва също така неизброим и непознаваем. Постоянно откриваш себе си нови работи. Нещо те е спряло? Това ме спря, че трябваше да измирам. Или ще ставам писател, или ще носа куфари, като моя приятел Орлин. Орлин започва на летището в Чикаго, те българите в Чикаго, оттам започват всичките. Той носеше куфари, в момента кара лимузина. Ма не собствена. Не собствена. А може и да си е купил вече, ама не ми е това великата цел на живота. Нали? Този въпрос всъщност беше в посока на това, че уважаеми слушателу, зрители, на този подкаст 5 стотинки, да ви кажа, че тук поемам изцяло продуцентската роля този епизод. Защото преди известно време, докато си тичах сутрин, някак изведнъж се чуди какво да слушаме. Тук в Storytel книги на Михаил Вешев, викаме, да видим за какво става дума. Заслушах се, след което си купих книгата, за да си я прочита, защото тя се оказа някакво смисъл такова, като да го усещаш собствено. И става дума за Нашингтон. Нашингтон е книга, в която се проследяват няколко сюжетни линии на българи, които живеят в Щатите. И какво им се случва, как си върят ракия, как си гледат кокошки. Е, такива някакви неща, които тук сме си ги приели за това, което се случва в двора на комшията обикновено, нали? Не е в нашия двор, защото ние сме цивилизовани. Се зачудих тези всичките образи, дали си ги събирал сам, някак си са идвали при теб от хора, които живеят там? Да. Нали, като заминаха някои приятели, те се връщаха и аз съм ги разпитвал така много. Аз понякога много говоря, обаче по някой път много добре слушам. И така като ми разказват, така ми се набиват някакви. И то не знае човек кое ще му влезе в работа. Някой път неща, които си чул, минало ти е така, но някъде останало в главата. И някой път сънуваш или правиш някакви неочаквани асоциации, неочаквани връзки и историите се подреждат. Нашингтон започна от една история, която ми разказа един приятел, ама той нямаше нищо общо с Щатите. И вика, бе, знаеш каква смешна история? Един, дето се казва Георги, решил на Георгиовден да опече агне, обаче цяло агне. А вика, в магазина няма в Щатите. Всичко е разфасовано, бут, котлети, нали. Той първо мислял дали да купи и да го от всичките неща и да направи едно цяло агне нещо, да го сгуби като лего. Ама после се сетил купил агне от магазина за домашни любимци и го опекал, нали, яли, пили и се веселили, обаче идват след
една седмица от Теди Малополис да видят как е домашния любимец. да видят какви условия е предоставил на Агнето. И като ми разправи тази история, и аз, това ми се загнезди в главата. И покрай него се завъртяха други истории, някои, които съм си измислил, някои, които съм нагодил за случая. Не може да каже човек как става точно. Тогава съм имал някакво просветление, нещо ми се... Да, нали, то някаква искра те запалва и... Как се изграждат такива образи? Ми как? То не може да кажеш как. То... Слушай, ако знаехме как, ние щяхме да сме главен редактор на Страшъл. То реално е много... Не знам, на мен ми се струва някак много, много естествено, защото всичко това е много, много пипваемо е по улицата, като вървиш. Тоест всичкият този менталитет е наоколо, а не се сещаме да му обърнем внимание. Много е тънка, ако мога да си позволя само, много е тънка разликата между модерното да хейтиш и да говориш с омраза към някого и това лекичко да го усмиваш и да те забавлява с един такъв без да виждаш лошото в него. За мен това е, може би, нещо, което Стършел... Даже да говориш, да говориш с някаква любов за героите. А не да... Да, просто искал Агне, смисъл... Да, и така... Понеже колко му е готина историята на това? Както и да е сега, да не го... И... Понеже не съм ходил в Щатите. И там имаше неща, които... Ма то вече на писателя не му трябва да ходи. През интернет всичко можеш да намериш. Но все пак го пратих, като беше готов текста на един приятел, който живее в LA, защото нали там се развива моето действие. И викам, гледай там да няма някакви несъответствия, нещо... Та ми даде няколко лъкъла и за това. И стана доста достоверно и читатели ме питат, абе ти кога си бил в Щатите, бе? Какво тая история? Ти не мога така да си я измисля. Викаме, бе, как бе, Карл Май не е излизал от градчето си там, селото си немското, пък е написал толкова книги, за те даже и Бойко Борисов е чел. Само две от тях. Да. Които всъщност били три, ама ние за две. Да. Така, как става? Уловил съм там нещо, имал съм... Какво... Аз съм си мислил, ние българите след... Т.е. сатириците след Алеко Константинов не правим нищо по-различно, а само дописваме той герой Байганю. Ние не можем да измислим друг образ някакъв. Ние само да добавим, защото той е образ написан преди 120 години, повече стават май вече. Той е герой. Той си се развива през годините. Да, заедно с народа. С нас се развива. И той има различни проявления. Нали? Сега той е... Да кажем, Байганю шофьор, Байганю футболист със световна слава, Байганю какво, собственик на футболен отбор, ако искате. И изобщо... Сега... Мъдъчния амбулата, да. Сега един патриот... нали, има разни най-различни такива патриоти сега. И един патриот... Как се кикот? Ами смешни... Така разбирам учителката. Смешни патриоти. Събрал една книга и я кръстил, ми я подари Антибайганю. Викам, какво значи това Антибайганю? Искаме тая книга да я вкараме в училищата, защото според нас е много погрешно учениците да учат Байганю в училище. Това не представя, добре българина. Какво мислите от нашите деца? Ми така ми се понижава самочувствието, че ние всичките сме ганювци и не знам. А ние имаме светли примери, че българите са били велико племе и не знам какво си тръгнали от Волжска България, от не знам къде си постигнали големи успехи. И не са горели. Викам, гледай сега, ти... това е все едно да се сърдиш на огледалото, като се гледаш в него, че не се харесваш.
И да викаш, Владимир Димитров, майстор, знаеш какви хубави момичета е нарисувал? Гледайте момичетата, не гледайте тук в огледалото какво има. Викам сега това, какво е? Напротив, трябва българските и всеки българските деца и ученици да обърнат внимание на тая книга. Тя не случайно е най-актуалната книга за българина. Защото тук има едно нещо, което трябва да улови всеки между разликата между простака и интелигентния човек. Нали? Това е... Да го разпознаеш. Да го разпознаеш. И да можеш така да направиш разликата между двамата. Сега не... и това е много важен момент. Както съм си мислил, че няма и женски Байганю, а то има. Сега, какво ще е това? Това е въпрос на феминизъм. Да. Може би ще Лейди Гана, не знам. Тя баба Цола беше достатъчно позитивна. Да, нещо е такова. Но има много, много така също... Кои са му позитивните черти на този образ? Така събирателен образ. Тоест, говорейки за народопсихология, която ние трябва да си... Признаем. Именно. Никой от нас не е нито само черен, нито само бял, така и той е леко в края на книгата си по едно време се усеща, че май е прекалил, защото той е бил деликатен човек, май е прекалил малко с така и казва, бе, бай Ганьо, ти всъщност не си лош човек. Поставен при едни други обстоятелства, ти би бил, нали, има едно авторово така... да. има положителни черти, разбира се. Има една предприемчивост, има една активност, има една така деятелност, която... Една енергия, която включа на замирни цели, нали? Впрегната за мирни цели, както едно време имаше до София... Атомната енергия за мирни цели. Един атомен център, да пише атомната енергия за мирни цели. И тая енергия, ако бъде за мирни цели... Аз се замислих всъщност, защото то трябва да има някакви позитивни черти цялата тая... То не може само един черен, никой не е само черен, да. Ако говорим за... мисля, че всяка от балканските нации си има по един такъв герой, който я описва. Не само балканските. И ако Зорбас, примерно, е гръцки, защото те са не съвсем наблизо, нали, той обаче е малко по-така възвишен. Зорбас, той го е направил по-възвишен, но не, Зорбас е бухемп, някакъв такъв... Да, го обичат, нали, да. Нашия е много примитивен по някакъв начин. Но това нещо като тръгне човек, има накъде да се развива Байганю по линия на възпитанието, на образованието, на, нали, така стига да иска. Има във Франция Тартарен Тарасконски, нали, това е един герой, Офонс Доде. сърбите също имат такива образи. Сигурно, хората търсят огледалото, за да се огледат. Да, да. И само огледалото може да даде ясната представа къде си сега в средата. Къде е стършил сега в средата? Ти каза в момента в интернет, всичко е на един клик разстояние. Моите хора не разбират много това време, в което е било. Стършил е малко старомоден и консервативен в някакъв смисъл. Аз самия смятам себе си за либерал, но вестник е консервативен, защото той си държи на своята формула, която си има от преди. Почторец, да. В тая формула се смесват две неща. Актуалността от една страна, политическата сатира, да кажа, така злободневието на деня, и
отделно си има сатирични жанрове, които ние развиваме, да кажем, хумористичен разказ във всеки брой. Сега, в нито един вестник сегашен, даже то няма изписанията, не може човек да прочете хумористичен разказ. То все по-малко са и авторите по света, дето пишат хумористични разкази. Ама това си един наш тук жанр български, дето ние имаме страхотни постижения. Само като почнем да изреждаме, то като почне човек от Любен Каравелов и мине през Алеко, пък Елин Пелин, Иван Вазов, Чудомир, и не случайно ние поддържаме един конкурс Чудомир от вече 50 години за хумористичен разказ, за да е жив този жанр. Освен това, хумористично стихотворение, епиграми, знаете епиграмите на Радой Ралин, и тук имаме големи постижения в тия малки форми. В този смисъл, то е нещо средно между журналистика и литература, Стършо. И това му е така, което го запазва. Защото ако е само реакция на ставащото, то сега всеки във Фейсбук и в социалните мрежи коментира какво да се случва. И даже има много по-свежи коментари, отколкото са нашите. Защото има хора с чувство за хумор. Но, и това дава някакво поле за изява. Да, да. Но там не е организиран сега. Ти не знаеш това, дето го е писал някой, той ли го е писал, друг ли му го е писал, от някъде го е взел ли, чул ли го е, видял ли го е, откраднал ли го е. Там няма авторски права. Така. Аз в интересен съм за един въпрос, много неподготвена. Да, но вие всъщност имате ли социални мрежи, които поддържате? Е, има там. Аз самия нямам Фейсбук, не ми е интересно това. Аз нямам и време да се занимавам. А освен това се пристрастявам и ме е страх да не се пристраста към към пушенето. И то трябва, може би, на Фейсбук, да, като на цигарите, да пише, че Министерството на здравеопазването предупреждава, че пристрастяване. Да, да, води до пристрастяване. И промива мозъка, да, и да, да има такива отрязани глави с. Въпросът за Стършел беше много. Някак опитвам се да си представя, при положение, че всичко ни е черно. Нали, пускаш телевизор и почва тук катастрофа, там този откраднал чекмеджета, Мата, Хари, Леле и не знам си какво, нали, някакви неща. Хората търсят ли забавни текстове и забавни съдържания? Да, съдържания, защото те са и образи, нали, които да не са непременно на политическа тематика. Ами търсят, ама то малко трудно се намират, защото то по-лесно е, те на това се крепат и тия телевизионните шоута. Всичко претакат през политиката, каквото останало. Ама то не е, нашия живот не е само политика. Сега ние няма да се затваряме се в това, какво казал Карадая или не знам какво си. Какво зависи нашия живот от тия хора. И много е добре, ако така, аз съм си мислил, абе, какво правят швейцарските хумористи, бе, в Швейцария? Те не знаят кой им е президента даже и там, нали, те се избират там на някои 4 години, въобще не се интересуват от политика. Значи, те трябва с нещо друго. Между другото, аз не знам имена на много швейцарски хумористи, даже би казал на нито един, може би там няма. Сигурно се изчезваш вид. Да. Но винаги ще си има духовити хора, винаги ще има комедии духовити. Сега, то и изкуството стана малко комерциално и хумора стана малко безкусен, но сега във филмите на Уди Алън, като гледа човек, един талантлив автор, той винаги намира някакъв хумор, особен хумор, негов си хумор, той си е запазена марка в... Така, да, че има място. Хумора не е в това, че някой е минал по вичушка и се е спънал. Да. Сега работата в Стършел мен ме научила, поне на, така като учех занаята, имах късмет,
че бяха много интересни хора, работеха там в редакцията. Сега да не изреждам имена, ама големи автори. И като почваме с Радой, и Станислав Стратиев, и Йордан Попов, и те са ме научили така да наблюдавам живота и да наблюдавам смешното, да виждам смешни неща, неща, които обикновеният човек не ги вижда. Или ги отминава, или няма време за тях, или просто така не обръща внимание. Мен затова тоя COVID сега тук много ме... ние много пострадахме, хумористите, също от COVID, защото откъде да черпи човек вдъхновение, ако не от живия живот? А живия живот си сложи маска. Аз преди гледах лицата на хората, слушах ги какво си говорят, нали, някой път от една дума, от нещо такова, ти се ражда някак, никой не знае от къде ще изкочи някакъв заек, нали, така за... колко пъти в трамвая така подслушани разговори е ставало фейлетон или нещо? Откъде изкочи заека с Джон в английския съсед? Ами от разговор случайен с един собственик на лятно кино в Камчия. Ходихме с... беше малка дъщеря ни, с жена ми бяхме там и... нещо се разхождаме там из Камчи и гледам аз едно лятно кино и един седи отпред там и люпи семки, чака някой да влезе да си купи билет. И аз поне с всякакви хора така се заприкавам. Тя жена ми това вика, бе, ние като тръгнем с теб някъде не мога да стигнем. Ти се спреш тук, спреш се там. И аз се спирам при той и викам, какви филми даваш тук, нещо почва да говори. Той ка, бе, мари, тя умрява работа тук с киното ми. Дай да ти разкажа, аз тук в съседното село дойде един англичанин и си купи трактор, купи си къща, купи си трактор и взе да им оре земите тук, да, защото им вика, бе, вие не може да седите само в кръчмата да пиете, бе, изорете ги тия земи тук, дето те викат, който иска домати да ходи си купи от магазина, никой не е от работа не е прокопсал, а вика, той си купи трактор и взе да им взима по 5 лева да им оре англичани на който дошъл. И аз като го чух това нещо и почна така да ми този трактор да ми връмчи в главата и много го се чудех какво да как да разкажа тази история. И понеже аз съм си фейлетонист, мен са ме учили да кратко. Написах фейлетонче първо, но виждам, че тази история тя носи, има в себе си двигател някакъв за повече. Разказ после. После една радиопиеса в радиото направиха. После обявиха телевизията БНТ там позиция за някакъв сериал и аз седнах и написах 7 серии или 8 серии. И не станах. Ли го? По-късно, но тогава пропаднах. И даже се бях отчаял. Аз хич не ми се пишеше роман. Аз нямах намерение да пиша никакви романи, защото викаме, бе, романите не са за мен. Аз съм... Обаче, като пропадна това и викам, някой друг ще ми вземе идеята. То тогава бяха първите англичани, дето си купуваха къщи. И викам, както аз съм се сетил, той друг се сети, нали? Това е ясно. То във въздуха се носи тая. И който първи. И седнах и викам, този сценарий ще го направя на роман. Как се пише роман, не знаех аз много. Взех десетина съвременни романа български и като се зачетох, то ако вземе човек Маркес, може да се отчая и да вика, бе, къде съм, да, не е за мен. Къде съм тръгнал да пиша? Я по-добре да стана домоуправител. Ама като вземеш някакви български романи, си викаш, бе, това и аз го мога, даже може и по-добре да е. И така, Значи само за слушателозрителите да кажа, книгата всъщност покрива трансформацията на един новопристигнал англичанин в едно село от новопристигнал англичанин до българин с чаша ракия в ръка. Нали? И как разказа края са? Не, това не е даже края. Но има толкова много готини образи, включително националист се появява. Нали? Някакви хора такива, които България на българите, за които говорихме.
Ти как се виждаш тая държава? В смисъл, каква е тая държава, в която искаш да, да живееш, да живеят хората след тебе? Е, най-общо казано, нормална държава да бъде, но какво е нормална държава? Да. И ние това запитваме да намерим. Какво е определението за нормално? Пак ако се върнем към Швейцария, нали, в един филм на Костурица, дето казваше за една много красива мацка, че била като Швейцария, много красива и много скучна. На мен ми харесва България по някакъв начин. И на мен, аз, въпреки че ме дразнат доста неща, на времето Станислав Стратиев замина за Виена и живееше 6 месеца след промените. 6 месеца, жена му работеше там. 6 месеца живееше в Виена, 6 месеца идваше тук. И вика, тая Виена ме уморява, бе. Там всичко е подредено, там всичко е организирано, всичко е... Не мога, той ред ме дразни, аз там нямам работа, не мога да се... Поживее тук някой месец, дойде в редакцията ви. Е, не мога да се живее в тази държава. Тук пък как едно с едно няма, което да... Но на мен си ми харесва той е наш хаос. Той, в него има някакъв чар, в него има някаква артистичност и ако може човек така да... няма чак такива големи... финансови изисквания, да кажем, или нещо, да мисли, че... То в много отношения България е страна на неограничените възможности, защото тук човек може да направи неща, които в други страни много трудно може да... Стига да има някакви таланти и да не го мързи, и някак така да му... Да не го мързи. Да не го мързи най-вече. А иначе, какво да сега политиците за всичко да са ни виновни? Ми, ние си ги избираме. Значи ние сме виновни, щом като докарваме до там работата. Тоест трябва човек да разбере, че неговото щастие в неговите ръце, където и да е, не е мястото, което определя. Така си мисля аз поне. Защото най-подредените държави, скандинавските, на първо място по самоубийства. Сега как да си обясним тоя? Те се опитват да го обяснят с някакви физически феномени. Такива. Да, да няма... кажем, че е липсата на витамин D. Да, няма слънце, няма това. Не ми звучи правдоподобно, да ви кажа. Аз 3 дена без слънце и почвам да... Даваме ли си сметка наистина колко ни е хубава природата, колко ни е хубава климата и какви пресета сме ни да са го обърнали всичко това на кочина? Наистина това нещо... реда в една държава го правят хората. Сега... Като на темата с хората, къде срещаш нормални хора, такива, както ти ги определяш, леко хаотични, леко артистични, но да ти носят усещането за... Освен в редакцията на Вестник Стършъл. Ами, да, най-вече в редакцията, защото ние там сме приятели от много години и сме, така се разбираме, с много малко думи и работим много лесно и по някакъв начин се допълваме и си помагаме. А иначе аз имам един кръг от приятели, които, за съжаление, вече стават все по-малко, защото вече ставаме в една възраст, дето един по един си отиваме, но много ми е приятно, те като попитали, Алеко има една анкета на Алеко с професор Иван Шишманов, дето му задава въпрос там един, кое е вашето любимо занимание? И той казва, голей, но открито в мъжка компания. Така се е родил Байганю, всъщност от тия. Значи, те са били един кръг весела България приятели, които всяка неделя взимат един гювеч пръстен, нали, и една дамаджана вино и се събират на голяй и си разправят разни истории. Така един каже, абе, ти знаеш ли един там, дето гони влака да си за килимчето, дали в Будапеща, и Алеко
записва всичките тия неща. Той сякаш е имал предчувствието, че няма да живее дълго и е побързал да ги издаде тия фейлетони, които ги е печатал във вестник Знаме и там като излиза книгата, там най-близките му приятели, с които си е пил бирата, Пенчо Славейков и доктор Кръстев, му викат: абе, Олечко, що бързаше, бе? Защо бързаше да я пишеш, да издаваш тая книга? Ти трябваше да седнеш малко да го обмислиш този образ, малко да го направиш така художествено. Ти вестникарски работи тук, ама добре, че го е направил, защото пак се сетих за Леко, защото ми е много любим, но аз така обичам среща с приятели в тия весели компании, дето един каже едно друго. И от едно стане. Да. Много са ме зареждали винаги с някакви идеи, с някакви... И те приятели от различни сфери, не само от нашата сфера, защото някой път писателите са много досадни, така като събеседници. Докато други хора от други, значи математици, физици, имат много странно чувство за хумор, нещо по-различно от... Лекарите също. Да, лекарите също. Много забавни. Да, имат някакви невероятни истории. Да. Бе, изобщо то си... хората са различни, това сме различни и това е хубавото. Така да среща човек постоянно различни хора и с тях да... Но вече все по-малко така, нали, казвам, че все по-малко хода. Аз много на времето много ходих по кръчмите, преди да се. Преди да имам семейство, деца и ангажименти много. Горки, нали, казал всичко, което. Какво беше? Всичко, което съм постигнал дължа на книгите ли, не знам какво си. Аз всичко, което съм постигнал дължа на кръчмите. В кръчмите съм чувал най-интересни разговори, най-интересни така истории, които са ставали за писане. Той имаше един холандски писател, който сега не му сещам името какво е. Той има една книга такава, Ходене по кръчмите. Всеки всяка вечер той е в някаква кръчма и прибира се към 3 часа и пише един разказ и в 5 часа сутринта идва един, взима разказа готови и го пуска в един вестник. И така в продължение на години той всяка вечер от някоя кръчма той пише по една история. Много интересна книга. Такива. Особено е тук. Често ходех в вашите съседи на клуба на журналистите. Това беше на времето... Сега конфети. Да, сега не го знам. Конфети. Да. Какви 5 стотинки искаш да оставиш на хората? Онова нещо дребно, което може и да не е много свързано с разговора, но е така да има нещо от тебе за слушателите и зрителите, нали, на нашия... Ами... Какво да им кажа... Значи усмивката е на в ежедневието, така в има я в живота ни и да я забелязват, да не я отминават като 5 стотинки на тротуара. Значи има вече хора, които за 5 стотинки няма да се наведат, ама за една така усмивка си струва да видиш и да срещаш усмихнати хора, това те зарежда, това те прави така по... Усмисля деня ти. За мен деня е... не е минал на празно, ако съм се сетил и ми е дошла някаква смешка, някакъв вид, Ясно. Добре, много ти благодарим за включването. И аз много благодаря. Благодаря и на всички нас, че слушатели. Много ли приказвахме? Колко време? Не, прекрасно. Е, точно във времето сме. Мисля, че беше супер. Благодарим на всички. Споделете този епизод и с други нормални хора.
Може да ни подкрепите в нашия сайт, чрез бутона Patreon, може да подкрепите и вестник Стършел. Да, като си го купувате. Като си го купувате. Така че останете нормални и до следващия четвъртък. Да, благодарим ви. Чао. 5 стотинки. Сина и Сашо.